предложиха ни, аз отказах. Да, в момента има просто акт за неизпълнение на полицейска заповед, който смятам да обжалвам. Абе, каква заповед от това? Каква заповед? Аз не чух никой от тях да казва да... Това няма заповед, каква заповед? Заповед и заповед някъде. Не, значи те имам право на заповед, но аз не чух такава. Ама от кой? От лична разпореждане той да се представя. Некой представи ли ти си? Това е персонално, Некой си казал на некой си друг. Ама чакай сега. Нямаше заповед устна, всички бяха там. Да те арестуват. Просто дойдоха, опитаха да арестуват едно момче, с което се запознахме, той също е вътре, каза се Иван. Почнаха да ни блъскат, съответно аз стигах да питам защо го блъскат. Двамата заедно ни прибраха, аз не пожелах да бъда арестуван без да знам защо. Тебе те наложиха 4 полицаи. Свалиха на земята и така нататък, смисъл всички бяха свидетели, който е бил по-наблизо да чуи аз, че питам защо ме арестуват. Заплашкаме, че ще ме обвинят в нападение на длъжностно лице. Впоследствие поздравиха и майка ми. Аз съм на тебе, ще ги съда. Съответно, вътре в патрулката, след като се оплаках, че държаха изметка, обясниха и че така не се прави. Съответно, там на няколко пъти аз се изказах малко по-остро. От порядъка на това, че те не са хора, те са униформени служители и оттам нататък те нямат лица, а само номера. Съответно, ми направиха няколко пъти предложение да останем насаме отзад в джипа. Утре сутрин в 10 часа съм тук, най-вероятно няма ми отпадне акта след тези интервюта, затова моля не снимайте или поне не го публикувайте. Браво, нова си сети кога да дойде. Акт за неспазване на полицейско нареждане, което аз не съм чул. В обяснението си аз съм написал, че не съм чул такова нещо. В факта съм написал възражение, че не съм чул полицейско нареждане. От кой да се чу, някой да чу, няма от кой. Кой ще jutro го трябваше да пишеш 50 човека свидетели, че мислиш, отделно ще пишем и ние. Всички тук видяхме, че нямаше такова нещо. Има име. Робокопа. Робокопът много се засегна, че не е особено интелигентен. От него се прекара също за прекарване на истината боли. Хора, не трябва да си